Здравейте на Макс от България, аз съм Перси и в този епизод ще е малко по-различно, тъй като записвам след епизода, не съм записал звук, нещо ми се прецаква микрофона, така че да ви представя новия ни отбор. Новия ни отбор, с който ще играем от сега нататък. Ще правя нещо като хибриди и реших да променя, така да се каже, малко обстановката. Реших да направя целия Ливърпул. Знаете ли защо? Защото ми писна да играя с тези пейс играчи, само това се стремя да правя, тъй като и другите са го правили. Писна ми просто и реших да си направя каквото ми е на сърцето, каквото искам да си направя и реших да си направя един Ливърпул. Естествено след време мога да правим един Арсенал, един Челси, примерно един Манчестър Юнайтед, но за момента сме с Ливърпул, тъй като доста пари ще ни изискват да направим отбор с Манчестър Юнайтед. Виждате, че имам няколко играчи, които още са от Ливърпул, Алан и Аспас. Това исках да ви кажа просто, че решавам да го направя това, защото ми писна да мачовете се решават само от пейса. Да видим, исках да видя дали с по-бавните играчи ще мога да играя по моя стил. Исках да видя дали този Ultimate Team е наистина разчиташ само на пейс, само на бързина и само на тези глупости, свързани с бързината. Затова реших да го направя така, че ми писна вече, пак ви казвам, от тези глупави пейс простоти, които се изисква само пейс, да си бърз, да си маневрен, гледайте си работата, ще си използвам Мартин Шкърто колко си искам и Стивен Джерард, малко се превъзбудих тук, но понякога така става. Така, сега за момента събираме за Суарес. Имаме почти 40 000 коинс. Продажба са още Видал и Буфон, така че почти ще съберем за Суарес. Още какво мога да ви кажа? Ето го да започваме да направим епизода, между другото. Ето ги моя опонент. Солиден наистина отбор има моя опонент, така че се надявам да го победя, но беше наистина трудно да бъде победен. Трудно се развиха нещата за нашия отбор. Ето ги двата отбора, които изглеждат доста интересна емблема има. Моя опонент също така доста интересно име има той. Тук Даниел Стърич овладя, подаде към Рахим Стърлинг, който му се откри цялото пространство на света, но завърши удар не беше от нужната класа и тук изпуснахме ценна възможност в началото на матча да открием и да затрудним нашия опонент, до толкова доколкото да напада през цялото време без да спира. Така, паска Лука Модрич в 45-та минута. Тук смених защитниците без да искам и направих най-голямата грешка. Тук Лука Модрич открива в 45-та минута и ни поставя в доста трудна ситуация, бих казал, тъй като отбора му беше доста добре подреден в задни позиции. Трудно, особено Алонсо, Модрич и Кедира доста трудно се преминаваха. Но не се отказах и тук с Виктор Мозес доста добре напреднах. След това се обърнах. Доста добър контрол, грешка на Пепе. Фелипе Каутиньо овладя изстрел към вратата и попадение, което ни дава шансове да направим обрат. 70-та минута на матча Фелипе Каутиньо след грешка на неговата защита ние изравняваме, но да не отричаме факта, че и Виктор може да свърши доста голяма работа с контрола си и с спокойствието, което отигра ситуацията и завърши удар на Фелипе Каутиньо беше от световна класа. 1-1 в 70-та минута. Филипе Каутиньо към Лукас Лейва, който с доста добро излезещо подаване към Виктор Мозес. Виктор Мозес с доста добро центриране. Даниел Стърич 2-1. 2-1 75-та минута. Моя опонент просто беше попарен след този гол на Даниел Стърич. Стабилна изява на Стърич, която обръща мача в наша полза. Ето, че доказахме също така, че пейса не е от голямо значение. Важното е да си играеш твоята игра и да вярваш в себе си, че можеш да го направиш и без бързите играчи. Виждате, че аз се опитвам да го правя с подавания, да разигравам, да оформим атаките и го правя за момента. Така завърши и матча при резултат 1-2 за нашия отбор, който беше доста благоприятен резултат, тъй като знаете вече сме с отбор, който не разчита на пейс. Си разчитаме на каквото ни скимне. Примерно един Микел Артета си купим, пак ще го налагам, примерно казвам, който не е от най-бързите. Един Пер Мертезакер, какво ще кажете за него, 34 пейс, но както и да е. Ето ги матч факти. Тотално превъзходство от моя страна. Поне според мен е абсолютно заслужена победа, което ме кара да се чувствам доста добре, тъй като знаете отново ще кажа, че не играем с пейс глупостите. И се опитвам да играя футбол, за разлика от повече, които играят Ultimate Team. Да видим какво следва. Много е тъпо така да записваш след епизода, тъй като ми е доста трудно да го правя. Трудно ми е да се изчаквам така, както съм го записвал и не съм се усетил изобщо. Но ето го и следващия отбор, който е доста стабилен, си Барбо и Балотели на върха на атаката. Италианска серия, страхотен тим има моя съперник.
В защита са Барзали и Бенатия. Маркети също. Матча беше наистина динамичен, наистина интересен, така да се надявам, че ще ви хареса. Тук грешка в неговата защита. Култиньо беше доста настоятелен. Пас на Рахим Стърлинг доста стабилен. Грешка в неговата отново защита и Даниел Старич открива в 8-та минута. Отново целебрейшъна на Даниел Старич, запазната му марка. Но вижте какво се случи тук с неговата защита. Каква грешка само. След паса на... Вижте как спря неговия защитник просто. Той го смени и Старич остана сам. Това беше. Много жестока грешка. Това и на мен ми се случва доста често. Трябва по някакъв начин да се справя. Грешка отново в защита. Фелипе Каутиньо 2-0 в 20-та минута. Какво ударно начало само за нашия отбор. Предвид факта, че нашия съперник притежава една солидна, така да се каже, сбирщина от футболисти. Страхотни играчи има той. И ние повеждаме с 2-0 в 21-та минута. Още доста изненадващ резултат за момента. Съперника ми видно беше попарен. Вижте как бави още на центъра. Чуи се какво е станало. Тук доста стабилна намеса в защита. След това следва тъч, който малко се забави, тъй като нещо стана. Припукваше ми компютъра. Така да се каже. Ето го паса. Тук малка бъркотия се получи. Пас към Фелипе Каутиньо. Той се изстрел към вратата. Рахим Стърлинг е сам. Удар с глава на Рахим Стърлинг. И вратара тук можеше поне според мен да се опита. Можеше да изчисти топката по някакъв начин. Но странното в FIFA-та, странните изпълнения в FIFA-та продължават. В крайна сметка Рахим Стърлинг в 25-та минута още резултатът е направен 3-0 с нашия скромен отбор от 78 оверал. Имам парите да направя доста по-добър отбор, но в момента играя с такъв нарочно, както ви казах. Просто Рахим Стърлинг попарва моя съперник 3-0 още в 25-та минута. Какво може да се случи още? Тук паска ми Барбо, доста стабилна атака от моя съперник. Стабилно се представя Кандрева. Центриран на Кандрева към Ибарбо и той прави резултата 1-3, намалява резултата, дава шансове. Открива си шансове от тук до края на матча и ме затруднява изключително много. Между другото, играта изключително много лагваше в този матч. Трудно се играеше. От началото не лагваше, след това изключително трудно се играеше. Изключително лаг от сървърите на EA, не от мен, тъй като записа виждате е прекрасен, но сървърите на EA изключително много зацепваше тяхната игра. Центрирана топка, ето го Бенатия и това е гол. 3-2. Матчът е пред провал, както винаги, след като ние изтърваваме доста стабилна преднина. Но отново тук лага си каза думата и ми отбелязаха много жесток лаг. Зацепваше се на картинки, играех и това беше от EA Sports сървърите им, които правиха проблема, как почти винаги става така. Всъщност доста рядко става така, но в момента се получи по този начин. Този гаден лаг, доста противно. Тук не разбори в защитата. Каква паника тук, доста неубедително изчистване. Какъв беше този пас? Тържич сам срещу Маркети, прехвърля го елегантно и резултатът е направо пократителен за моя съперник. 2-4. Какъв развой на матча. Тък му той си върна увереността, тък му върна единия гол, за да направи матча доста по-напрегнато тук до края. И Даниел Старич матира Маркети за 4-2. Страхотна изява на Даниел Старич, но моят опонент продължава с грешките в защитен план. Тук той започва да... Всъщност ето го и Старич отново тук. Доста добре финтира. Финтира още един и гол. Каква индивидуална изява от Даниел Старич. Доста индивидуално се изяви тук и показа своята класа, между другото, отново Марковия Celebration. Но по-важното в тази ситуация е страхотният пас на Лукаш Лева към Виктор Мозес. Не трябва да премахваме този факт. Тук залъгах един защитник отново на разбирателство и попадение на Даниел Старич съвсем заслужено. Лукас Лева, какъв пас само към Виктор Мозес. Виктор Мозес сам срещу Маркети. Няма кой да го настигне. Виктор Мозес елегантно. Просто елегантно прехвърля Маркети за 6-2. Страхотен е Виктор Мозес в тези ситуации и го доказа за пореден път. Брилянтна игра от нашия отбор и съвсем заслужена преднина от 6-2. Виждате, че понякога пейса не е важен. Важна е стратегията, с която играеш. Важно е как изграждаш своите атаки. Важно е как ги завършваш и как се държиш през цялото време. Той с неговите пейс играчи направи доста брутални грешки. Това е края на матча, приятели. Победа с 2-6. И ние доказваме за пореден път. Исках просто да докажа, че не е важен пейса в тази игра и го направих. А имам възможност да закупя. Имам 40 000 коинс и мога да закупя доста солидни играчи, като Давид Луис, като Джак Уилшър. Една камара солидни играчи, които ще направят нещата доста по-трудни за моите съперници, но искам да играя така. Доста ми е готино така да играя с по-слаби състави, да видим какво ще правят те.
доста добричките, така се каже. Ето ги матч фактите, между другото. Доста стабилно престане този матч. Владението на топката беше изключително добро. И тук вече завършваме епизода, както виждате. Доста ми беше трудно да коментирам, за което се извинявам, ако имаше грешки и зацепвания понякога, но момента следваха, аз ако се заплета на едно място става лошо. Но това беше от този епизод. Надявам се епизодът да ви е харесал. Очаквам вашите мнения в коментарите. Дали харесате този мой начин на игра, дали харесате моите идеи. Това беше, дами и господа. Изключително съм доволен от това, което направих в този епизод. Дайте вашите идеи, пак ви казвам. До следващия път, скъпи приятели, надявам се. По-скоро от следващия петък. Довиждане! See these people I ride with.